плодовете и зеленчуците в Lidl не избираш между цена и качество. Получаваш и двете. Вземи от 2 до 5 август едри червени домати за 1,39 кг и черно грозде за 2,88 кг. Плодове и зеленчуци от Lidl. С Супер Пет в Lidl не избираш между цена и качество. Получаваш и двете. Ела от понеделник и вземи кърначе Стара планина за 2,89. Бял хляб с осамена поръзка за 71 стотинки. Деликатесна шунка за 2,39. Кока-кола мултипак за 3,59. И белгийски бомбони с пълнеж за 4,99. Lidl, заслужава си. Вече знаеш защо. За да си сигурен, че матчът ще ти хареса, трябва да се подготвиш добре за него. Ела от понеделник в Lidl и вземи бира за 1,39 и 11 бургера за 9,99. Лятото е време за грил и футбол с Lidl. С плодовете и зеленчуците в Lidl не избираш между качество и цена. Получаваш и двете. Вземи от четвъртък дини за 1,39 кг и български розови домати за 2,49. Lidl и Global Gap. Гаранция за качество. Те са плодове и зеленчуци. Те са стикита. И са във вихъра на надпреварата. Включи се и ти! Пазарувай в Lidl и за всеки 15 лева ще получиш едно стики подарък. А при покупка над 20 лева с поне един пресен плод или зеленчук в нея ще получиш еднократно едно допълнително стики. Lidl, заслужава си! Вече знаеш защо! Какво би било парти, което си няма майстор грил и друг, който запретнал е ръка и втори огъня забави и още един и студил. Грилът е за всички, а на теб предлагаме от петък бургер от Младо телешко за 2,45 и светла мътна бира за 89 стотинки. Lidl, заслужава си, вече знаеш защо. Мишо! Василе! Роси! Ретро седмица от понеделник в Lidl. Вкусно е да се прибереш с краве сирене в саламура за 8,99, луканков салам ветрен за 3,69 и тахан халва за 1,99. Lidl, заслужава си. Вече знаеш защо. Получаваш и двете. Ела от понеделник и вземи свинско контрафиле XXL за 8,99 кг. Многозърнест хляб за 89 стотинки. Бирена шунка за 3,49. Шоколадови бомбони за 3,29. И тоалетна хартия фамилия за 5,69. Lidl, за търговия на дребно с най-добро съотношение между качество